Мейгес. Има такива боли, а къде я боли? Още един път. Лижо пичо. Какво те боли? Боли ме пуши. Между другото, само за това, това отзад там, тази Сянка Бегло е нашия треньор. Седи и чете и вече му е писнал горкия. Ние го побъркваме съответно. Да, често ти бедоплон. В тази серия участваха главен герой Жужу, Жустин, която все още е боли газа. Йони, Ванчето, Маркита е там отзад се крие, това Боби. Тя говори български. Марки, я кажи ти нещо на български. Тя се срамува, нищо, тя е чекиня. И тутева. И аз разбира се като оператор. Обичам те, моя рудба, моя сърце, обичам те. Айде да представяме Маркета, тя също говори български. Маркита от Маркета. Марки, кажи на български. Убийте бацила. Вика, убийте бацила. Кой Боби ли беше? Или беше болен? Той сега е той. Сте кучки. Я кажи той какъв е. Кафе? Той какъв е. Той кафе. Не. Келешко. Това бил треньор. Какви сме лоши, ужас.